А пазе, какво правиш, брат, как си? Ритко, добре съм, бе. Аз не го казвах на теб, аз го казвах на той до нея. Видя ли го той малумника? Той я взема за жена, тя е на 17, а той 45 години до нея. Кой това? Но той мъжа му до нея където е. 45 години ли? Да, тя е 17, брат. Ужас. Лъжиш. Ето, питай, вкарай я, курвата. Педофил такъв. Ко се занимаваш с малки момичета, бе? Бе, той не се занимава с мен, белятата вземи. Как не се занимава, ма ти мангалки Не се занимава, белятата те удари. В затвора ще го вкараш човека, ма простотутке. Бе, как ще го вкарам, белятата удари. Аз съм на 23 години, да ме едеш отдолу. Тук, Мътва да те ям отдолу, където ходиш на магистралата. Бе, кой ходи на магистралата, бе? Педараси, видяхте клипа как те бъд в Германия, Той те пуска, ето той те пуска, той, на магистралата. Разпориха ти газа в Германия, ти разпориха, ама много пъшкаш, бе. Много пъшкаш. Колко черна. Много си грозен, честно. Мисли се за нещо, ма по принцип не си нищо, за да обиждаш хората. Така е, за теб не съм нищо, защото ти си мангалка, няма как да ги разбереш по принцип за никой не съм нищо. Ти къв си, бе? Ти българин ли си? Какъв си ти да ме ядеш черната путка? Аз съм ебач, аз съм ебач. Ако съм на някоя друга, никога путка няма да ти дам. Трябва да си намразил на рампуца да ти дам путка. Аз не искам путка от теб, много си грозна. Разбраха гъза в Германия, направиха тахалка, педарас. Много си грозна. Теб куката ще да прави, теб само куката да прави. Майко, колко си по-черна от смъртта си. Да, черна съм, да ми ядеш черната путка. Изкарай я да я видя. Виж ли? Да. Изкарай си ти твоя зеренясъл хуй грозен. Дето къпи са на мангал. Аз съм със сънет, обрежан съм аз, муслиманин, джанам. Абе, махай се, бе, тука, чекиджия, гледаш голи жени и си правиш чеки, нали? Та гледам какъв си. Това ми писа, нали? Искаш ли да ти кача чата? Айде, качвай. На педарас. Искаш ли? Халко. Кой се занимаваш ти? Ти с моите хора няма да